Уважаеми зрители, здравейте! Изключително ми е приятно с Роската да ви кажем именно в едно такова предаване, че ви чакаме да опитате заедно с нас нещо много вкусно. Изпадава ли си в ума състояние на блаженство, в което основното отпада от трапезата, защото сме мезили богато и пребогато. Неведнъж. Някак си каталясваш още в мезетата, защото те са приготвени с чувство, с любов, с страст, тематично са издържани от край до край и основното отпада, а всички мислим основно. Всъщност, специалистите наблягат и на мезетата. Междуто в арабския свят, макар че там алкохола не е така напочит или не е така афиширан. В повечето страни пият, но пият по-тайно. Колкото повече мезета има на една маса, приготвени от домакинята, това означава, че тя повече харесва своя съпруг. Той се отнесъл добре към нея. Ние, уважаеми зрители, обаче не сме въздържатели двамата с Роската и тези мезета са както добри за бяло и за розе, така са прекрасни и за водка. Днес рибата ще влезе в главната си роля и ще ви направим ето, едно феноменално мезе. Ето с тази увековечена от много голяи, от много разкази на очевидци риба, предназначена за мезе. Това е херинга, от която се прави прословутата селедка. Нещо, за което ще ви говоря след малко. Рибите са цели, засолени са по правилния начин и са от прословутите бъчкаве, което на руски ще означава от буре. Не от каца, а от буре. С саламура. Засолени, озряли, вкусни риби, които сега ще транжираме и ще подготвим на едно страшно мезе кацнало върху хлебче. А Роската ще ви направи любимата ви рецепта за фаршировани яйца с един пълнеж, в който има и солена риба. И риба. Така че очаквайте едно много вкусно и пивко предаване. Херинга. В годините много отдавна реките са били пълни с една нейна братовчетка, наречена селда. Подобна риба, която е влизала и сладководно, излизала и в морето, но сега всички тези риби са единствено и само херинги. По-големи екземпляри, специално засолени, ето, когато купувате от специализирани магазини такава херинга, гледайте да ви я сложат в този бульон. Не много солен, но поддържаш рибата свежа, да не изсъхне, да не се разпадне, да не огние прекалено много, защото тя тепърва ще бъде транжирана. И така, колкото е по-голяма рибката, между другото, по-добре се транжира. Колкото е по-добре охладена, правило за всички риби, също се транжира много лесно. Затова остър нож. Разбира се, че човек може да си купи такава риба, вече транжирана и сложена в олио. На руски се казва в масло, но това масло означава, че е в олио. Аз показвам един много лесен трик за транжиране, домашно транжиране на херинга. Първото нещо, за да не се пързулка тази риба, си взимате една ето такава салфетка и хубаво я подсушавате. Избърсвате хубаво дъската, на която работите. Сухата риба е много важно нещо, за да не се порежете. И така, моята система е много остър нож. Без да я кормите, вървите по гръбнака, правите разрез ето така. И след това обръщате рибата, избърсвате ножа и правите още един разрез, ето така, по гръбнака. Много е лесно. Някои специалисти, които нямат време да транжират, просто отварят с пръсти, но аз борава и с ножа. Режете ето тук зад хрилете, затова ви трябва остър нож. Отваряте и режете още веднъж тук зад хрилете. Готово! Филетата са отделени. Това нещо задължително се изхвърля. Не става за бульон. Обикновено знаете, че при мен всяка една част от рибата се използва за нещо друго. Но, малка тайна. Ето тази риба, защото е сложена да се осолява цялата, без да се корми, нещо много важно. При правенето на херингите и на селдите е с хайвер. Виждате ли го? Той, когато махнете останалите черва на рибата, остава хайвера, озрял, вкусен и идеален, не за разбиване, не за тарама, а за ядане в такова състояние. Между другото, специалистите даже го харесват повече. Дали е женска рибата с хайвер или е мъжка с така нареченото мляко, и двете неща стават за мезе. Какво правя от тук нататък?
Ето, останали са коремните кости, плаващите кости. Хващам ги с острия нож и в буквалния смисъл на думата хоп, хоп, ги отделям. Най-тънката част покрай корема не ви трябва. Просто отрязвам ето това чудо и хоп, го изхвърлям. И остава едно, виждате ли, прекрасно, изглеждащо вретено, в което се крие най-вкусното мезе, което може да си представите. Какво правя от тук нататък обаче? Тази риба, виждате ли, е почти без люспи, но има една ципа, която трябва да се отдели. Така както правим при соления паламут, така както правим при соления чернокоп или пък при скумрията. Виждате ли, най-лесно става с пръстче и когато рибата е добре засолена, виждате ли колко лесно тази ципа започва да се отделя. Правите ето така, гледайте ме в очите, правил съм го хиляди пъти, затова мога да си позволя да ви гледам в очите. Иначе вие трябва да внимавате да не разкъсате рибата, защото най-ценните неща ще останат по кожата. И ето, едно великолепно изглеждащо филе. Разбира се, може да отидете в магазина и да си купите ето такива филенца, които вече са сложени в определена марината. Но ние с вас, както знаете, сме табияки, особено в правенето на мезета. Затова купете си такава бачкавая, както се казва, лежава в бъчви, засолена херинга, превърнала се в уникална селедка. Но докато стане на селедка, има още малко време. Виждате ли, хващате ето така острия нож и разрязвате рибката на едносантиметрови дълги ивички. Хоп и хоп. И тя вече е готова да отиде в олио. Там е хубаво, ето това чудо, както съм го нарязал, да поседи в това олио поне 3-4 дена, за да може да поеме от мазнината и костичките съвсем да се стопят. И както съм тръгнал да омазнявам, по същия начин постъпвам и с хайвера, засоленото хайверче и млякото. Просто ги нарязам на по-едри парченца, за да не станат на каша. Зависи от това как, разбира се, е засолена рибата. И по същият начин, но не заедно с рибата, моля ви ги направете отделно. Съветвам ви, защото имам голям опит в това нещо. Ги почерпете с олио. Ако вашата риба ще стои по-дълго в олиото, олиото трябва да е подгрято и след това да бъде оставено да изтине, за да бъде наистина достатъчно трайно и рибата да изкара по-дълго в олиото. Но на мене тази риба ми трябва, както се казва, краткосрочно. Веднага ще я реализирам. Защо? Защото ще си направя една от най-хубавите комбинации за мезе. Препечен хляб. Масълце. И отгоре нещо подобно на прословутата руска класика селедка под чуба, но без свекло, без моркови и без излишни количества на майонеза. Винаги съм ви казал, че съм оставал наистина учуден от количествата майонеза, които се изяждат в голямата руска шир. Те са абсолютно равностойни на манията на американците относно, разбира се, яденето на майонеза. Виждате ли това хрускаво хлебче? Може да е бяло, може да е с най-различни други неща. Просто го вкарвам ето така, но преди това ще хвана масълце и ще го сложа на няколко бучки отгоре, за да се разтопи, да цвърне и да стане вкусно. Имаме препечен хляб с масло, имаме готовата риба. А, единственото, което ще направя, докато се случват тези процеси на препичане на хлебчето, разбира се, ще е да ви покажа как се правят картофите. По същия начин, по който бихте ги направили, ако следвате така, съветите за селедка под чуба. Но много по-лесно и бързо. А хлебчето в загрятата фурна буквално за 3-4 минути ще стане хрускаво и напоено с масълце. Варена е картошки, както казват руснаците. Наред с балалайката, конете, брезите и всичко това, което ни напомня за голямата руска шир, именно тези варени картофи са част от историята.
Кога са дошли в Русия и са станали толкова популярни, няма да ви занимавам. Но те служат буквално за всичко. Сварени, разбира се, с кожичката, обелени и след това на едро ренде, тьорка се казва, настъргани. Дори когато пушат, са още по-вкусни. Ето ги, леко пушещите картофи на едрото ренде. Дори леко да се смачкат, няма никакво значение. Просто ги настържете и след това е хубаво те да бъдат овкусени. С какво? С най-прости и елементарни неща. Малко пресен лук. Едно време, когато през зимата нямаше пресен лук, си спомням, че все някоя глава беше прораснала в камарата. И аз взимах пресен лук. И с майка ми правихме подобен вид салати. Те са били точно същите, които ще направя в момента, не знам, но пресният лук създава много настроение. Кора от измит лимон. Вижте колко е елементарно. Настърган картоф, свежестта на пресния лук, малко солчица и не мога да се въздържа да не сложа и малко черно пиперче, въпреки че не трябва да се прекалява с количеството, но има някаква пикантност. Още селедката, солените риби търпят лукът във всякакви негови разновидности и форми и цялото това нещо е готово да бъде поднесено триумфално върху препеченото хрупкаво хлебче с масло. Е как човек да не помоли Роската да донесе две малки палави чашки, наляти с онази течност, за която всички ние мечтаем, когато е студена и когато може да я изпиете с откат на врата. И както би възкликнал герой от филм на Михалковски, ой, какая красота, товарищи! Каква красота има тук на маста! Но липсва нещо! Голямото сърце боли! Ето го и него. Пожелахте питие. Погледнете, какво е човек да е завършил тох. Кърпата, табла, никога не се носи с на ръка чаша, нали? Винаги през табла. Точно така. Жаеми зрители, Роската от тук нататък ще ви направи едни фантастични фаршировани яйца, които са част от културата на дореволюционна Русия. Селедката, слава богу, и сега се сервира навсякъде. Рибата е прекрасна. Водка все още дават в добрите кръчми, в добрите ресторанти. Но и вие може да си направите едно такова страхотно угощение. А сега може да пиете водка. След малко обаче може да обърнете внимание и на бялото, и на розето. Да пием за верното партньорство на доброто мезе и на правилното питие. Роска, можеш ли? А? Да видим. 3, 4. Фаршировани яйца. Идва от френски, фарш на френски означава плънка, така че с две думи ще направя пълнени яйца. Важното е да имате добре сварени яйца, добре обелени. Общо взето, това е нещото, което, признавам си, отнема повече време. Правил съм ги много пъти, точно този тип фаршировани яйца.
И когато правите в по-голямо количество, повече време отнема, за да ги сварите и да ги обелите добре. Знаете, че има много инатливи яйца, трудно се белят. Има една ципа, която понякога е много жилава. Когато са по-пресни яйцата, трудно се обелват. Така. Аз ще разполовя няколко. И в една купа слагам жълтъците. Те ще са главния участник в плънката. Тези жълтъци ще ги овкусим последния начин. Взимам 1-2 сушени домата, малко каперси и разбира се, в началото със Ути казахме, че и при яйцата ще има риба. Като по-солен момент ще сложа познатата ни аншоа. Тя е една ненадмината подправка за всякакъв тип фаршове, средиземноморска кухня. Много се връзва с вкуса на яйцата. И още един много по-нежен момент рибен — пушени шпроти. Те ще придадат хем още веднъж рибен характер, хем лека опушеност на нашия фарш. Слагам 2-3 рибки и от тях. Какво друго? След малко другите неща. Тези риби, сушени домати и каперси ги накълцвам добре. Ако желаете да си спестите кълцането, рязането, можете да сложите всичките тези продукти заедно при жълтъците, наред с една лъжичка горчица, нещо лютичко, може да сложите скилитка чесън. Въобще, при пълнените яйца можете да импровизирате всякак. Така, прибавям ги тук. Както споменах, една чаяна лъжица хубава горчица. Какво друго? За да стане по-кремообразно, тъй като жълтъците са доста сухи, ще сложа една хубава лъжица с майонеза и 1-2 лъжици кисело мляко. Останалото количество на майонеза и кисело мляко ще ни послужи впоследствие да направя един сос, с който ще залея яйцата. Няма да пасирам. Ще сложа малко черен пипер. Сол няма да прибавям никаква, тъй като аншоата е солена, сушените домати са солени, каперсите също. Вярвайте ми, няма нужда от никаква сол. Ще сложа някакъв лют сос, буквално няколко капки, за да даде хем пикантност, хем един по-специфичен вкус. И с вилица намачквам добре. Целта ми е да има парченца от жълтъка, да се усещат всички продукти. Общо взето става много вкусно, наистина. Можете да прибавите малко пушен пипер или сладък червен пипер. Аз ще сложа една идейка сладък червен пипер, тъй като, знаете, дори и вкъщи, когато сварим яйца, е така за мезе, ги поръсваме с малко олио и червен пипер. Така че слагам и от него. И като зелен момент, който чудесно се връзва с яйцата и с тази плънка, слагам нежен, ситно нарязан копър. Препоръчвам ви да махнете дебелите стебълца и да сложите само нежните листенца. Конкретно за копъра, изобщо аз не обичам, когато се нарежат едни дръжки, дори и наситно. Дръжките на копъра са по-груби и
в такъв тип планки, салати, мезета, сосове не бива да се слагат. Общо взето, фарша е готов. Сега взимам малко майонеза. Общо взето, количеството майонеза, кисело мляко, съотношението трябва да бъде 2:1. Така. Нарязвам много наситно малка част от кормидия лук. Много наситно. Въпросът е лука да не преобладава, а да има съвсем лек вкус на лук. Ето така. Ако имате преса за чесън, можете да процедирате с нея. Буквално да изтискате сока на чесъна, не на чесъна, а на кромидия лук, и да го прибавите вътре. По този начин с майонеза, малко кисело мляко, лук и една чайна лъжица доматен концентрат, хубаво доматено пюре. Разбира се, малко черен пипер. Може да прибавите изцеден лимонов сок. Така. Този сос е една вариация на сос Бристол. Соса Бристол е един майонезен сос, основата е майонеза, лук и доматено пюре. Някои слагат лимон, други не. Някои слагат кисело мляко, както направих аз, за да олекотя майонезата, защото тя иначе е много тежка. И общо взето съм готов. Почиствам и сглобявам яйцата. И пълним за канапе. Съвсем ето така леко ще сложа от този сос, за да може и яйцата да не се пързалят в чинията. Взимам по-малко, напълвам ги и ги слагам върху соса. Ако този фарш, който сте направили, е гладък, пасиран и имате да напълните по-голямо количество яйца, както се е случвало неведнъж при мен, слагам този фарш в пош, нареждам яйцата и става много бързо. Слагам още едно. Така. Ето и последното. След това няма да залея целите яйца, а само част от тях с по половин лъжичка от Бристола. За красота, разбира се, можете да сложите китка копър, слайс от червена люта чушчица или от чери доматче и по-малко по едно каперче отгоре, каквото имате под ръка. Аз мисля, че стана много бързо и вкусно мезе. Опитайте го, сигурен съм, че ще ви хареса. И докато одеве
купихме по една палава водчица. Сега непременно ще завърша с чаша българско бяло вино. Това беше днешното предаване. Гледайте ни и следващият път. На здраве!